Добре, здравейте хора! В страничката ми, знаете ли къде отива Ина? Ами, може би не знаете. Ина отива в момента на лагер. Снимам адски много. Макар че ще е с вашата стара, гадно качествена приятелка. Помните ли я? Сони Боги! И е готова за тръгване към Пампорово! Утре. Червено е, да. Приличам на Ариел. Но свикнете, защото ще ме виждате още 3-4 минути от клипа, хипотетично 7 дена. Много е странно това с Сони Боги. Бях го забравила. Устата ми се движи. Забележете. Говоря нещо и той идва една секунда след това. Странно е. Сега сме говорили тъпоти, защото имаме лагер за дебилясване. I'm so excited and I just can't hide it. Вълнуваш се? Направо ги издуха моето вълнение. Операция изкарване на куфър. Придържа с главата. Какво да направя? Нямам 3 ръце. Бях мъж, мога да си го врата около читала, ама не съм, не. Fucking vagina. Защо не си един силен патлак? И операция вадне на куфър завърши. С този куфър между другото съм обикаляла цяла Европа. Или по-скоро той обикалява мен. Жам съм по сутиен. Ама единия клип за какво си без сутиен, а другия клип за какво сам по сутиен, няма ти угодия харабия. На тази светлина се вижда мега симпатична. Мириш ли? Мириш ли, бая? По-добре съм махни оттам. Или трябва да ти купа някакъв миниатюрен противогаз. И тръгвам. Някой случайно да го интересува, че тръгвам на лагер за една седмица. И няма да ме вижда цяла една седмица. Защото съм на лагер. Седмица. 7 дена. Някой да го интересува. Май не. Ми добре, тръгвам. Ще пада голямо дебилясване. Чао. Сигурно мога да е на зачет на влака да работи като свирката на влака. В момента SD Screw е на линия. Сега 5 минути. Не ми по краката. 23 метра над морска височина. Не е топло! Супер гладна съм и ми се пика на 5 минути. Ето, някой да каже нещо, защото го спирам. Какво ти кажа? Честно му вие. Искам да ви поздравя с буса ни, който е Mercedes-Benz, baby. Другия път ще взема с някой Bentley. Лиги! Изпикали са, бе! Ще дойде си изтруска. Everybody crazy? Здравейте! На шведски умет той от Чебеларе. Аз мисля, че вие имате говорен дефект. Коханче, си лептилен с сезона. Нещо да ти има много стътъв. Аз съм най-самотният самотник слит. Така ще го кажа пак. Аз съм най-самотният самотник. Не. Аз съм най-самотният самотник на света. Слит. Какво случва? Хореография на хоризонта. И готови ли сте? Готови ли сте? SD Crew! От туалетната. Изпикахте ли се? Да. Не. Сра ли, а? Сра. Йо. Къде се е чуло и видяло да ядеш сурово? Да ядеш ядки. Деви бях сица, аз съм катерица. На Bonfire сме, Белена. Ако се плътно, тук стана негър. Браво, Ели. Много гениално. Не се случи да станеш негър. Какво искаш да станеш? Бял ли? Елена Белия негър. Колко време ще издържиш тази тъпа физиономия? Колко време ще издържиш тази тъпа камера? Наречи камерата ми тъпа. Такъв то черния хумор. Черни въглища. И до розови искаш. Какво ще някой таковаш на розови въглеща? Ще станеш ли негър пак? Прасе. Ти като имаш Това е чашка. чашка. Това е моята. Някаква бич, ти имаш чашка. Сега ще ви покажем как лявата ми буза се спуска по вързалка. Очаква да се случи нещо интересно. Много се радвам, че отново сме заедно. Тама. Тама. Отиваме на дупка. След малко ще разберете какво значи това. Така, накратко ще ви разкажа историята. Едно момиче се заключи в туалета. И чакай да кажа, и е разбил кенефа. Не по-бързо, че трябва да се махнем от място. Crazy?
anybody crazy? Ерика, викаш и якаш, нали? Чувам. Излезна ли? Кажи ми, сакаш ли? Акъм, ще си мия ръцете. С какво? Айди, бре! Ами в момента чакаме да тръгнем. Половината хора са в туалетна. Колко удобна туалетната. Туалетната си мия краката. Краката си ги мия туалетната. 5, 203. Няма хавли. Направим огромна човешка становка. Дрещи становка. Кажи за всичките твои фенове в YouTube. Аз обичам да център. Не, това беше най-якото нещо, което ми се е случило от доста време насам и се надявам всичката мотивация, която събрах тук да мога да я предам на публиката чрез нови и нови неща. Искам да благодаря на всички, че бяхте с мен, че се държахте с мен като равна. Това беше наистина нещо уникално. И не обичам те! Варна. Не ми се тръгва хич. Special delivery. Ow! Ow! Ow!